Размерът на бюджета за отбрана се запазва на нивото от тази година. Той не е предизборен, а следва плана за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт, коментира военния министър. Ние не искаме някакви извънредни пари да харчиме, за да купуваме нова техника, въоръжение или да модернизираме армията. Напротив, ние се придържаме стриктно към този план, който е гласуван за достигане на 2% и не искаме дори една стотинка повече. Тоест, ние смятаме, че и тази година, т.е. както тази година, така и следващата година, с средствата, които имаме, ще може да се побереме в разчетите, които сме направили и да продължиме модернизацията и поддръжката на техниката в българската армия, да увеличиме заплатите, предвидено в новия бюджет, както видяхте. На практика това е четвърта поредна година, в която се увеличават заплатите на военнослужащите с по 10%, и ако вземем 4-те години като цяло, с кумулативния ефект става около 48%. Армията участва активно в справянето с пандемията от коронавирус, припомни Каракачанов. Военно-медицинска академия е най-натоварената здравна институция още от самото начало, като първа реагира при появата на вируса у нас. 5-те военни болници в България активно участват в борбата срещу коронавируса. Отделно лабораториите, които са изградени, те също дават своя принос. Ние нямаме подобни автомобили като полицията, с които може да играем ролята на линейки. Бусове или леки автомобили. Няма как, нали, се срещате нито с бронирани машини, нито с големите камиони да вършим тази работа. Подготвя се заповед преболедувалите военнослужащи да даряват плазма за други болни. Военният министър призова останалите в обществото, които са преминали през вируса, също да го направят. Към момента във военните структури няма сериозен ръст на нуждаещите се от болнично лечение заради COVID-19. Всъщност не са много военнослужащи, които са в болница. 10 човека и 7 души цивилни. Това е. Това са хората, които са в болница. Така че, както виждате, в София само във военно-медицинска болница има над 200 лежащи пациенти с коронавирус. Както виждате, процента на военнослужащите е минимален. Това е голяма заслуга на военната медицина. И слава Богу, че тя беше запазена и генерал Мутафчийски успя да изведе на едно много високо ниво. Виждате, че военна болница, военните болници в България са един от най-активните в борбата с коронавирус. Не е разглеждан в правителството въпросът за национална карантина, стана ясно още от думите на Каракачанов. Той уточни, че всички решения за противоепидемичните мерки се взимат от здравните власти, а не от политиците. Военният министър смята, че частните болници трябва да се включат по-активно в борбата с пандемията и от това да зависи финансирането им от здравната каса.